this is very, yeah, let me know, let me see, Mr. President, this is very responsible. Thank you.
И ти бъдеш отвърнен и както ще е дома, трябва да си след това ти да бъдеш без това, не е по-сързо.
які помістити на зміни поправки 19 членів. Я делаю для депутатов, для антигенов, которые дают все равно за вас.
Take for the city. And the ordinance number